estar atentos. Георги Тартуф. Георги Търтов премина през двама, сега може да стреля, беше затворен обаче. В последния момент все пак топката стига до Добромир Бонев. Са леко спорно подаване към Лясков. Освободи се Търтов по левия фланг. Дублиран, получава Лясков в наказателното поле. Това ще бъде опасно.
Thank you.